Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт. Както сте видяли от заглавието, днес ще бъде наистина интересно, защото дропът, който ще получаваме, ще зависи от нашето ниво. А именно, той ще бъде нашият мултиплайер и съответно, колкото по-високо ниво сме, толкова повече предмети ще получаваме. Представяте ли си да щупя един диамант и да ми даде още 100? Това ще бъде невероятно, нали? Еми, надявам се да се случи. Разбира се, вие ако искате още Майнкрафт предизвикателства, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега, да започваме! Първоначално тук виждам едни овце, които ще накълцам, за да си вдигна малко нивото. Често казано, нямам идея дали това нещо ще работи върху всички предмети или само върху роди. Така че предстои да разберем. Ау, не ми стигна едно дърво. Надявам се заедно с това нещо да успея да превъртя Майнкрафт за по-малко от половин час. Пък предстои да видим. Така, биваме тази овца. Леле, то колко малко се вдига. Добре. Определено ще са ми необходими малко повече овце. Или ако стане вечер да нафармя мобове, ще стане най-лесно. Кончетата мисля, че даваха доста. Добре, убих това конче. Нека видим. Ако счупя дърт, сега ще ми даде ли 2 дърт. О, дава! 4! Майко мила! Окей! Изи! Усещам как тежко ще префармим играта сега. Но по-важното нещо е да успея да превъртя играта така. Именно да убием Ендър Дракона. Трябва да вдигна повече нива, за да може... Охо, чувам зомби. Когато намеря диаманти или някаква руда, да ги взема, да имам по-много. Ео, 8 дърво с едно щупване. Това е супер! Сега ми трябва само желязо, за да си направя един щит. Дай малко пържоли, бе! Ху-ху-ху-ху! 4 пържоли. Супер. Добре, слизаме под земята. Някъде точно пред мен трябва да са тия зомбита. Или под мен. Опа! Намерихме го. Сега не знам вътре колко са, затова по-внимателно. 2 зомбита. 2 нива, ще моля ви дигна трето ниво. Опа! Дигнахме, гледай сега какво става. Чупи един въглен. И ми дава 9. Бомба. Тук имаме желязо. Айде! Че ние сме почти готови. 18 желязо. А... Мале, ама аз така, ако си поставям предметите и ги чупя, аз мога да ги... мултиплайвам. Това е щупено определено. Така, гледайте сега. Бум! 9 печки! Ха-ха-ха! Окей. Това е брутално. О, не. Познайте за какво се сетих. О-о-о-о-о-о-о-о! Добре, това определено беше над 100 IQ play. Секунда сега. Е, за жалост, паржолите няма как да ги направя по друг начин. Но желязото мога да го сложа да се изпече. Ето така. Тъй като ще спидрънваме Майнкрафта така, ще ми трябва много легла. За да мога да убия дракона по-бързо. Мога да направя... Всъщност аз защо изобщо правих толкова много вълна, като мога да направя просто едно легло и да го щупя няколко пъти. Окей, супер. Да си запазя тук един респаун поинт, нещо, което по принцип не правя, защото всеки път забравям. А! Аз така мога да направя и сайлам блоковете. Само, че дали ще мога да го щупя с... Да, ще мога. Добре. Оле-ле! Твърде изи! Твърде изи! Май превъртяхме играта вече. Гледайте, какво става? Майко мила! Добре, да си направим фул айрон сет. Пум... Бум. Така. Готови сме. С една дума имаме безкрайно желязо. Трябва да си направя кофи. 2 кофи. Опа. И... Ох, не трябваше да си правя логовете на планкове, но няма значение. Си направим кирка. И... И една брадва, за да има с какво да се бием.
Разбира се, както по-рано казах, ще е хубаво да имам и един щит. Опа. Чайте, че рецептата не му помня. Така. Окей. Всичко е точно, вървим много-много добре. Остана да намерим... лава. И тук само да си скрина координатите. Или ще си ги напиша в чата най-лесно. Добре. Охо, скелетън. Няколко скелетъна. Аз също май само един. О, леле, майко! Това е пълна лудост, окей. Не съм очаквал... забравих сядането. Този апдейт на играта да бъде толкова щупен. Това направо е брутално. Жалко, че не мога да го правя с храна. Всъщност, има един вариант да го направя с храна. Ако намеря... Хей, бей! Но за това нещо ти ми трябва село. Реално, ако е някой наистина Minecraft speedrunner, който по принцип си го прави това нещо, ще може да го направи за много, много по-кратко време. Здравей, другар! Сега ще ме напълниш със стрели, нали? Ау! Много лошо напълних си инвентара. Слизаме на нивото на диамантите и чувам лава, което е изключително добър знак. Добре, спрях да го чувам, това не ми харесва. Тук има желязо, което не ми трябва. Не, че диамантите по принцип ми трябват. Лавата ми е по-важна в момента. Намерих спаунър! Ето лава. А лавата ми трябва, за да отида в недъра. Ах, как ме цели, бе! Защото разбира се, че ще бъде по-добре да съм фул диаманти, отколкото айрън. Когато се бия с дракона, че не съм един от най-добрите ПВ играчи. Още един спаунър. Майко, какво става, бе? Един диамант не съм намерил. И още един спаунър! Боже мой, какво правя аз? Злато. О, за недъра ще ми трябва злато. Заради... уния. Заради онези прасетата. Вече ми забрах името. Дето глират дали имаш злато по тебе. Или по-скоро да трейдвам с тях. Но диаманти няма. Тук намерих някакъв равин. Дали това ще работи? Трябва да гледам на... точно там трябва да гледам. И да видим дали ще успеем да открием диаманти. Малко читове в Майнкрафт. 4 блока. 1, 2, 3, 4. Еми, стискайте палци. Изглежда, че няма да има обаче. Много тъжно. Няма! Тъмно се не види и късмета. Злато има. Още! Чакайте. Не сме свършили. Още 4 блока на там. 1, 2, 3, 4. Тук пък най-вероятно ще има желязо само. Нали? Аз и моя късмет за диамантите. Няма да коментирам. Дали в този кейв напред... няма да има диаманти. Опала! За пореден път... намирам лапис. Дали най-накрая ще ми изкарат диаманти обаче? Кирката ми почти се щупи. Или тук изглежда, че дори нищо няма да успея да открия. Много тъжно. Диаманти! Айде! Така, сега. Трябва обаче да направя тъй, че да успея да ги взема. Нека разкараме тези блокове. Ето така. И да видим колко диаманта според вас ще ми даде, след като щупя този блок. Аз съм близо до вдигане на левел всъщност. Ако не се лъжа тука, ако щупя лаписа, ще ми даде малко XP. И още малко XP. И ще успея да вдигна седмо ниво. Сега би трябвало да ми даде...
Колко? Така. Бум! 49 диаманта! Уу! Майко мила! Окей, превъртяхме играта. Тежко се рафармих с диаманти. Време е да се правя фул даймонд. И да не ми пука. Панталон направих, бутуши и каска. Така. Опала. Сега. Да направим кирка. Да направим и такова. Брадвичка. Окей, супер. Трябва да направя само... Ох бе, гаден паяк. Трябва да направя една печка, за да си направя поне... едни златни бутушки. Опа! Угасна! Ще ми стигне точно за бутушки. Ето така. Еми, добре! Трябва да намеря... Оу, шит. Трябва да намеря чакъл. За да си направя запалка. Много лошо и това не го прецених. Пссст. Опа! Ето че намерих. Чувам лава близо до мен. Трябва да ми дропнеш. Опа! Готови сме. Така. Сега да направим една запалка и да си направим един портал. Като това май най-лесно ще стане и така да го направя. Не съм сигурен. Не съм много по правенето на портали. Така да речем, тук слагаме лава. И тук пускаме вода. Това не стана както трябва. Окей, ще вземем просто повече лава. Тук някъде чувам да бълбука. Мисля, че съм точно под нея. Мхм. Окей. Само че така не ми дава да я взема. Трябва да отида над нея. Ех, да му се не види. Абе, всъщност чакайте, ба, аз забравих. Мога да щупя един блок и ще имам колкото си искам. Защо изобщо там трябваше да се мъча? Така. Малко трябва да се помисли понякога. Добре, отиваме в недера. Ау, нямам много храна. Къде ме пусна за бога? Леле, координатите. И да търсим фортрес. Здравей! Магма блокче, майко, къде ме... Е, това е бахни късмета! Аааа! Ще ме изядат! Помощ! Бре, това са ми безплатни нива, ама... Ох, майко, изкарахте ми акъла. Знаете ли какво забравих? Да си сменя леглото. Да сложа ново до портала. Така. Аааа! Те, ти не мога си такова говедо. Ще умра! Магма! Рип съм. Не успя да ме пусне на по-гадно място.
Аз май си хвърлих и гнилата плът. О, не магма. Няма да коментирам. Трябваше да си взема повече храна. Трябваше изобщо да ме пуска на такова място. И ми да се гръмна. Та, ако искате, мога да направя втори опит на такова нещо и да видим дали ще се получи тогава. Защото определено този път накрая не ми се получи, всичко тръгна невероятно добре, ама след това... Та, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още Майнкрафт, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете най-горе в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.